Здравейте, в това видео ще ви покажа как работи търговията с ливаридж в Bitpanda. Ще го направим с конкретен пример. Първо, отваряме приложението и кликваме на търговия в долната част по средата. След това избираме купи и виждаме опцията всички активи. После избираме крипто, а след това ливаридж. Тук можем да използваме ливаридж с къси и дълги позиции. Къса означава залог за спад на цената, а дълга – за покачване. Ще видите, че възможните позиции са 1 и 2 като 2 е максимумът в момента. Ако искаме да заложим, че биткоинът ще се покачи с 2 избираме това. Тук се появява предупреждение, че над 50% от клиентите губят пари. Възможно е процентът да е дори по-висок. Трябва да знаете, че ливариджът носи голям риск, но и по-висока печалба. Кликваме напред и трябва да преминем през тест. Натискаме продължи и попълваме въпросника. След като отговорите на въпросите, можете да започнете да търгувате, като кликнете продължи и този прозорец ще се появи отново. Кликнете продължи там и ще бъдете пренасочени тук. Тук можете да видите текущия ливаридж. Около 2, но не съвсем. Ако инвестирате 5 евро, например, финансовата инвестиция ще бъде около 10 евро. При дълга позиция 2 хиг, ако биткоинът се повиши с 1%, позицията ви ще се повиши с 2%. Обратно, ако биткоин падне с 1%, позицията ви ще падне с 2% до 5 евро в моя случай. Загуба от 50% при 2 Тогава губите всичките си пари. Има и такса за управление. Това означава, че 0,1% от парите ви се удържат всеки ден като такса за управление. Затова не трябва да правите този тип търговия дълго, тъй като става доста скъпо с времето. После кликваме продължи и трябва само да изберете всичко тук. След това кликваме отваряне на позиция и правите сделка с ливаридж. Няма да го направя в този случай, но така работи лесната търговия с ливаридж. Ако видеото ви помогна, ще съм благодарен за харесване и довиждане.